Сега какво ще ни покажеш? Тук ще ви покажа една необявена оферта на едностранен апартамент. Добре, хайде да го видим. Така изглежда едностранен апартамент в Капитол Резиденс с площ 51 квадратни метра, пред парк 15, с изцяло нужно изложение, подходящ за инвестиция за краткосрочно даване от найем или дългосрочно, както и по желание на нови собственици може да се предостави в намерено стая. Имотът е ситуиран на любимият 11 етаж на цена от 95 000 евро. При интерес свържете се с